традиционно всяка година се мие във връзка с националния празник 6 септември. Ще използваме шампуан. Аромата, който сме избрали, е люляк. Ще бъде измит с вода под високо налягане. Традиционно е площа около него. Какво количество шампуан сте предвидели? Количество шампуан е 1 литър. Той е концентрат, който ще бъде разреден с 1 тон вода. Подготовката е от началото на седмицата. Върви. Започнахме с подмяната на знамената. На 400 знамена подминихме входно-изходните артерии. Направихме почистване на входно-изходните артерии. За самия празник ще бъде измито трасето, което ще върви маратона. Имаме дежурни оставени. И целият площад ще бъде поддържан до празника и включване на празника. Празник на България! Това е, благодаря ви! Но обединение на нацията. Това мога да кажа само. То е една история, която трябва всеки от пловдивските граждани да знае. Независимо дали са корени или придошли.